Здравейте, приятели! Отново се включваме в Бележка Мор с Sky Market, квартала Спарухово, град Варна. Днес ще ви направим едно малко ревю на един от новите ни продукти в борсата, така наречените тренировъчни гащи. Това са този тип гащи, които са за прехода от пелената към нормални обикновени гащички. Каква е идеята на тези тренировъчни гащи? Те са за многократна употреба, състоят се от 4 различни слоя. Като първия слой е изцяло памучен, втория слой е непромокаем, т.е. не може да минава влага през него и никаква течност. Също третия слой е от влакнести материали и четвъртия слой е изцяло хавлиен. Те са изключително удобни, предлагаме ги в два размера, за деца между 10 и 15 кг и за деца от 15 до 20 кг. Както казах, те са за многократна употреба, могат да се перат в пералня, да се сушат в сушилня машина, така че един страхотен начин да отучите вашето дете и да направите прехода от пелена